Материчица и си... Какво е? Не, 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 по куче, откъде ги едеш ти, бе? Къде ги намери, че ги едеш, бе? Откъде? Е? Няма да го едеш, това е за патките, не за тебе. Къщичката? Да, купех много. О, искам да ям малко. Седем, давай. Ника, не го яш това, бе. Хвали го на това, бе, човече. На патките да го изсадат. Ето е тук къщичката пак да видим. Еми, имам. Имам за тебе ядене. И за патките. И не за патките, това са лебеди. Ник, обърни се да видиш лебеди. Я ти ударя ударените ученци, бе. Къде е падна днес, бе, Ник? Я разкажи на видеото къде е падна. Е, на завоя. Надолу и на... там, къде на нашата уличка. Там. С ръцете в джоба ли беше? Охи. Да, внимавай. Безопасна игра. Айде, чао, стоп. Спираме.